Ръчичките са покрили тялото с дланите нагоре. Дишваме през носницата и със всяко издишване усещаме как напрежението ни отпуска. Настройваме се за практиката. Сега сядаме на постелките си и ще направим първата поза. Имаме едното кръченце. Завъртаме глезенчето в единия край. Завъртаме на едната страна. Въртим хубаво. Завъртаме на другата страна. След това правим масажче на стъпалото. Разтриваме хубаво стъпалото. Сега хващаме кръченчето и го глъшкаме, ето тук го слагаме на сгъвката. Прегръщаме го като бебенци и го заруляваме. Намаляваме кръченцето. Сега хващаме го за глезен, взимаме бутилци на ушки, намазваме го хубаво и го залепяме от вътрешната страна на другото кръченце. Вдигаме си на другото кръченце, завъртаме хубаво глезена, въртим, загряваме глезенчетата, въртим на другия край. Правим масаж на стъпалцето, хубаво отгоре, чак додолу до петичката. Натискаме, така. Браво! И сега слагаме ето тук в гъвката на лапите, прегръщаме си кръченцето и го забавляваме като бебенце. Хващаме тук глезена, взимаме бутилци, ножки, намазваме хубаво и го поставяме пред другото кръче. Изправяме сега гръбчетата, събираме ръчички, дишваме, оттягаме се хубаво, издишваме. А сега ще направим като едни балончета, ще поемем въздух. Събираме тук ръчичките и после започваме да дишаме през носленцата много дълбоко, като изплуваме чак от коленчето догоре. И си представяме, че сме едни балони и целите се издуваме. Дишаме. Дишаме дълбоко и силно, да се разширяваме като балони. Започваме да се поклащаме, защото сме леки големи балони. Събираме ръчички. Издишаме бавно през носленцата. Събираме пак ръчички и издуваме балончето. Ето толкова голямо става. Поклащаме, събираме ръчички. И през носленцата издишаме. Набирайте събираме ръчички, да видим който балонче колко ще се издуе. Дишаме през носленцата. Давай, толкова голямо става балончето. Ето така, вятъра ни подухва. Събираме ръчички. Издишваме. Сега разтваряме краката. И сега ще си съберем колкото целото, толкова отвори краката. И сега ще си съберем балоните, които вятъра ни разтваря. Протягаме ръчичка, хващаме едно балонче, завързваме го за пръстчето на противоположния крак. С другата ръчичка се протягаме, червеното балонче, завързваме го на другото пръстче. За какво падилка? Направи ли падилка? Протягаме се, събираме балонче, завързваме на тренчето, този път завързваме. Протягаме се хубаво, завързваме още едно балонче. Сега събираме кръченцата и ще отидем на скока да покажем.
На сутринта пак постъпваме след слънцето. Когато то се затопли, върви нагоре, нагоре, нагоре и става едно красиво голямо цвете. Ето такова. Когато залязва слънцето, цветето се събира, се стига за през нощта. Да се вдигаме и продължаваме нашата разходка из гората. Лягаме по кръг. Обръчи лягаме и започваме да ходим. Ходим, въртим. Ето така краката в едната посока. Ходим по една хубава горска пътечка. Една зелена, красива пътечка. На другия край въртим. Въртим. Сега почваме да тичаме. Тичаме. Пускаме кръченцата. И стигаме до едно мостче. Сега слагаме ръчичките с длани надолу. Стъпалцата са близо до седалището. Вдишваме, избутваме с ръчичките с седалището нагоре и вдигаме в нос. Бърдичката е към гърдите. Вдишваме, издишваме, пускаме, свиваме кръченцата и правим люлка. Търкараме се по гръбче. Търкараме се. Можете да се запомниш. Не искаш да ти помогна. Види сега кръченцата. Ето така хубаво. Заобли гръбчето. И сега сядаме. Поглеждаме през нощчето и долу виждаме една лодчица. Слагаме ръчичките под коленцата са събрани. Изправяме гръбчетата. Ето тук под коленцата. Събираме ги едно до друго. Залегваме ги. Тигаме кръченцата. Правим лодчица. Направо. Чудесни лодчици. Пускаме надолу. И кръстосваме кръченцата. И продължаваме нашата приказка. Ние сме в гората и долу ми виждаме идни облачета. Тигаме ръчички настрани, изправяме гръбчетата и правим хубави пуркави бели облачета. Вдишваме. Такива хубави бели облачета. Но в облачето се изсипва дъжд. Още едно облачето. И такова голямо. Се валява. Но дъждът настигна и мравката. Сега минаваме на ръце и колене. И спокойно на мястото при мравчици. Тичаме мравката, бързо. Сядаме за пътечки и мравката. Видяла една гъбка на полянката. Мушнала се под гъбката. Една хубава гъбка правим. Тоест, плитаме ръчички, изправяме гръбчето и седяме на тихо и на сухичко
А дъжда е така. Дошало да вали. Толкова много валял, че не смели да мръднат се много. Се появило стълбаме на стъпалца. Едно връбченце на пръсти. Чик-чик, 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 чик-чик. Моля ви се, взимаме вече да пуснете ли мен под гъбката на случина. Братчо, няма място и за теб. Моля ви се, крилцата ми се измокриха. Лезнал и братчо под гъбката. След малко дошло и да кучи. Пускаме кръченцата назад. Отиваме до коремчетата. Тигаме главичките нагоре. Хайде, моля ви се, пуснете ме мен под тази суха гъбка. Измокри ми се козинката вече. Измотваме се назад и влизаме под гъбката. Протягаме хубаво ръчички. Протягаме. Гледаме сега по коремче. Слагаме ръцете зад нас. Тишо не вдигаме едновременно ръчички, кръченца и раменца. Един скакалец се промъкна под гъбката. Той бил толкова древен, че никой не го забелязал. Слагаме ръчичките и почиваме. Дъжда продължава да вали. Продължава. Мокро. И по едно време, сега да сметнем птичките. Дошъл Зайо-Байо. Нека да направим Зайо-Байо ради. Сядаме, слагаме тук ушичките и само с коремчетата, въртаме коремчетата и дишаме с носеницата. Моля ви, спуснете ме под гъбката, скрийте ме от Мона Лиса, че ми гони, иска да ме изяде. И аз ще го зайчка. Да ви оттъжно. Добре, какво да правим? Влези под гъбката. Скрие го под гъбката. Тъмън се скрил и пристигнал Мона Лиса. Слагаме ръчички. Мона Лиса с голямата опашка. Вдигаме кръчето назад. Разбяваме опашката. Дошла ли си казала: ей, тук ме мирише на Зайо. Идва ли при вас? Пускам това кръченце. Дигаме другото. Един заек да се е скрил тук някъде при вас? Не, няма заек, няма. Пускаме кръченцето. Сядаме на птички. Тръгнала си Мона Лиса и в това време изгряло слънцето и дъжда спряло. Заставаме хубаво седнали на птички, изправяме гръбчетата. Седнали сме на птичките, изправяме гръбчетата, ръчичките настрани. Дишаме нагоре като едно голямо слънце. Пускаме едната ръка, другата протягаме лъчите чак до тавана. Хубаво се протягаме. Хубаво среда искаме да стигнем тавана. Това са лъчите на слънцето. Пускаме ръка надолу. Тигаме другата ръка. Протягаме хубаво. Лъчите на слънцето за това огряват цялата поляна. Всичко изсуши. И по едно време се зачуди във мратката. От тази малка дупка, дето и двама аз влезнах, как толкова много животинки се събрахме? Сега да направим на жатка. Стъпваме, събираме ръчички, сбутваме коленцата настрани. Вие се събрахте под гъбката, защото квак-квак избягала. Вие сетите ли се защо успяхте да се събират всички под гъбката? Защото била вълни. Тя била вълничка, но гъбите растат, когато вали дъжд. И гъбата порасна, остава все по-голяма и те слизаме все повече животинки отдолу.
Хайде, ради чакаме. Протягаме ръце към светлината. Навеждаме се като щърки към земята. Десен крак назад и усмихни към небето. Изпълна се като дъска към лето. Пускаме коремче на земята. Кученце протягаш я и пресмята. Куче гледащо надолу правим с дясното кръче. И стъпваме напред с поглед към синето небе. Щърки обращаме целувка в бързината. Вдигаме ръце към светлината. Събираме ръчички пред сърцето. Усмивка озари детето. Какво става с учениците? Мигай бързичко, мигай. Още веднъж. Сега с другото ръче. Протягаме ръце към светлината. Навеждаме се като щърки към земята. Ляв крак назад и усмивка за небето. Изпълва се като дъска детето. Пускаме коремче на земята. Кученце протягаш я и присмята. Куче гледащо надолу. Прави с лявото кръче. И стъпваме напред с усмивка към синето небе. Щърки опращаме целувка към земята. Вдигаме ръце към светлината. Събираме ръчички пред сърцето. Усмивка озари детето. Сядаме се на земята. Лягаме по кръг. Затваряме очички.